Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Този видеоклип няма да е като всички останали. От този видеоклип съм сигурен, че много ще настръхнете, когато чуете какво са казали хората преди тяхната смъртна присъда. Видеоклипът не е за хора с слаби сърца. Именно за тази цел, ако сте човек, който много се притеснява или сте човек с слабо сърце, то по-добре видеоклипа го спрете тук. Ако не, ако сте маниак, ако сте истински човек напълнен с енергия, то тогава този видеоклип е за вас. Видеоклипът ще е много интересен. Именно за тази цел, защо да ни ударите един лайк, но първо да ударите камбанката, а след това лайк, разбира се, и да коментирате видеоклипа, след като го изгледате. Долу в описанието ще намерите линк към моят втори YouTube канал, какви клипове качвам, какво качвам, какъв контент, вие сами ще видите. Долу в описанието, проверявайте. И сега ви желая приятно гледане, приятели! В някои щати на Америка до ден днешен обичайна практика се явява смъртна присъда за особено опасни престъпници. Разбира се, на всички подобни хора им се дава право на последно изказване. Имало и такива хора, които са искали прошка за направеното от тях, обаче не всички хора са се прощавали с този живот с радостни изказвания и ви предлагам днес да ви споделя 10 от най-странните изказвания след смъртните присъди на престъпниците. Ейлин Керол Уорнъс. Тя е родена през 29 февруари 1956 година в американският щат Флорида. Историята на жената не е никак лесна и проста. Тя е претърпяла ужасни неща. Ейлън е извършила 7 ужасяващи престъпления. Всичките й жертви са били именно хора от мъжки пол в средна възраст, които тя ги е спирала на автостоп и ги е молила да я откарат до определена точка, след което ги е убивала. Жената се е защитавала и е твърдяла, че ги е убивала в действия за самоотбрана. Съдът е приел решение, че тази жена е изключително опасна за околността и са приели решение за смъртна присъда с смъртоносна инжекция. Това се е случило през 9 октомври 2002 година. Между другото, тя отказва последното си ястие от столовата и е решила да изпие чашка кафе, но нейните последни думи са поразили много хора. Даже е било предположено, че тя просто е полудяла. Ето какво е казала тя. Да, аз искам да ви кажа, че скачам от скали, но аз ще се върна в деня на независимостта с Исус. 6 юни, като във филма Голям космически кораб, аз ще се върна. Искам да отбележа, че Ейлин Керол е 10-та жена в Америка, която е получила смъртна присъда. Уесли Алън Дот. Той е роден през 1961 година в Америка. Още от ранна детска възраст той е имал пагубни наклонности, а през младежките си години неговите мисли са станали само извратени и са се проявявали в най-тежки криминални проявления. Той е извършил 3 престъпления, след което бързо го намират и арестуват. След като е влязъл в затвора, мъжът се е превърнал в много вярващ човек. Даже малко прекалено, бих казал. Смъртната му присъда е била чрез обесване. През 1993 година за него са писали много медии и са говорили стотици телевизии. Колкото и странно да ви прозвучи, той е настоявал да го обесят колкото е възможно по-скоро. По негови думи, даже и затвора не може да спре страстното му желание да слага край на животите на малки деца. Неговото последно изказване ще ви шокира. Аз бях неправ, когато казах, че няма нито надежда, нито живот. Надежда има, живот също. Двете ги намерих в Исус Христос. Погледнете Господ в очите и вие ще научите смисъла на живота. Джимми Глас. Известен сред престъпните групи като човек, който е сложил край на животите на 2 човека, след като е избягал от затвора, в който е стоял за дребни престъпления. Но този път той не е успял да заобиколи съда и той отново бързо е арестуван. Джимми е осъден със смъртна присъда на електрически стол през 1987 година. Той е утвърждавал, че такова решение е прекалено налудничаво на база неговите престъпления. Съдията е решил още веднъж да преразгледа делото, но това по никакъв начин не е променило неговото мнение за смъртната присъда. Когато са предоставили правото на последно изказване на Джимми, той е казал: "Предпочитам да ловя риба, преди да я спържа жива." Странно и много плашещи последни думи. А как мислите вие, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение.
Карл Панцерам, роден през 1891 година в семейство имигранти от Германия. Още в ранна детска възраст той е обучаван и възпитаван по много строг и ужасен начин. Пораствайки, Карл напълно съзнателно е избрал да живее крайно асоциален стил на живот. Той е започнал да краде, палил къщи и нито веднъж не е бил забелязан. 30 август 1928 година са го арестували в Балтимор, щата Мериленд, за кражби с взлом. Той е признал всички свои престъпления, освен това, че е слагал край на животите на хора. Той умишлено е отровил водоснабдяването на един малък град. Също така е потопил британски военен кораб, който е бил в окръга на Ню Йорк. Защо и кое го е накарало да направи това, е напълно нормално да попитате вие. По негови думи, той е искал да предизвика война между Великобритания и САЩ. Него са го осъдили със смъртна присъда, която е трябвало да се завърши чрез обесване, но преди това са го изпратили в камерата на смъртта. Именно там той се е запознал с Хенри Лестър, офицерът, който му е давал пари за покупка на цигари. И знаете ли какво? Престъпникът е бил толкова удивен от проявлението на доброта по негов адрес, че след като са му дали преднадлежности за писане, той е описал всички свои престъпления, но както става ясно от написаното, той не е съжалявал и е нямал капка съжаление за извършените от него убийства. Обесили са го през 1930 година. Карл се е оказал изключително агресивен човек. Даже когато са му слагали въжето, той се е държал изключително арогантно. Даже е оплюл палача по лицето и е казал следното: "Желая цялото човечество да има една шея, за да мога с едно движение да я скъсам без капка съжаление." На въпроса на палача дали би искал да каже последните си думи, той е рекал: "Да, успокой се, смешник, докато тук се занимаваш с глупости, аз вече бих успял да обеся стотици хора." Питър Кюртен. Той е роден през 26 май 1883 година в околността на Кьолн, Германия. Още от ранна детска възраст на него му се е налагало да гледа как баща му ужасно се е подигравал с майка му и неговите сестри. Вече на 12 годишна възраст психиката на младежа е била напълно разрушена и той сам е започнал да практикува това, което е виждал от своят баща, и постепенно е деградирал като личност. Той 4 пъти е лежал в затвора за ужасяващи престъпления и когато е излязъл от затвора, той се е оженил. Повече от всичко му е харесвало да отнема животите на хора. Когато доброволно той е разказал на съпругата си какво прави, тя е била в ужас и е подала жалба към него в полицията. Той си е признал, че е завършил 69 ужасни престъпления. Назовали са го Дюселдорфският убиец. В резултат е осъден със смъртна присъда. Неговите последни думи са били следните: "Бих искал да знам, когато ще бъда обезглавен, дали ще чуя за миг звукът на кръвта, която ще се разтече от моята шея. Би било удоволствие всичко това да приключи така." Ерскин Чайлдес. Той се е родил през 25 юни 1870 година в Лондон. Бил участник в Англо-Бурската война. След нейното приключване той се залавя с събития, свързани с освобождаването на Ирландия. В хода на действията той е започнал да се занимава с нелегални дейности, като внос и износ на оръжия, предназначени за бунтарите, без позволение на държавата. При обиск на дома на Ериксен са били намерени полуавтоматични пистолети 32 калибър, след което са го арестували и са го осъдили със смъртна присъда, което е трябвало да се завърши с неговото разстрелване. Състояло се е през 23 ноември 1922 година. Неговите последни думи са били следните: "Момчета, направете 2 или 3 крачки към мен, така ще ви е по-лесно." Барбара Грехем, родена през 26 юни 1923 година в град Окленд, щата Калифорния. Това момиче е възпитано от приемно семейство, след като майка ѝ е обявена за престъпница и е изпратена в колонията. И гените отново се казват думата. Барбара е израснала, меко казано, като много разглезено дете. Неведнъж е попадала в полицейски участъци и са я арестували за въоръжено нападение с отекчаващи детайли заедно с престъпна групировка. Тя е била осъдена със смъртно наказание в затвора Сан Квентин в газова камера. 3 юни 1955 година наказанието е изпълнено. Когато са поставили Барбара в газовата камера, тя е помолила очите й да бъдат завързани, за да не вижда хората, които са около нея. Последните й думи са били следните: "Добрите хора са уверени, че винаги са прави." Андрей Чикатило, може би един от най-известните личности в престъпните кръгове. Как ли не са го назовавали? Ростовският убиец, луд звяр, сатана, червеният партизан, съветският убиец. Той е роден през 16 октомври 1936 година. През целият си живот той е извършил множество ужасяващи престъпления и е страдал от психично разстройство. След като са заловили Чикатило, той веднага е арестуван, но експертизата е показала, че той няма никакви психични проблеми, но той е трябвало да понесе наказания за своите постъпки. Представете си, неговата присъда се е чела цял ден.
От 59 зверски престъпления са успели да докажат само 56. Неговите последни думи са били удивителни. Аз моля Бог за това да не се появяват в света повече хора като мен. Мери Бленди. През 1751 година Мери Бленди е отровила своят баща Френсис Бленди. Тя напълно сериозно е заявила, че причината за това е неодобрението му на Уилям Хенри, мъжът, който тя е харесвала. Съдията, разбира се, не е повярвал толкова лесно на това и е заявил, че тя трябва да понесе своето наказание за това ужасяващо престъпление. Осъдили са я със смъртна присъда в центъра на града, но тя до последно се е държала спокойно и сякаш нищо не се е случило в нейният живот. Нейните последни думи са били следните: ако искате да ме обесите заради моята порядъчност, то моля ви, не го правете. Хери Хилмър, роден през 4 декември 1940 година. Той е станал първият престъпник, който са осъдили с смъртно наказание, след като Върховният съд на САЩ е възстановил този тип наказание. Хери е уникален с това, че той сам е избрал и искал да бъде осъден със смъртна присъда. Той не е признал нито едно убийство, не е искал прошка от никого. Никой не е можел да промени неговото мнение, в това число и властите. Него са го разстреляли в щата Юта на 17 януари 1977 година. Неговите последни думи са били: хайде, направете го, не го мислете. И това беше всичко, приятели. Виждате, че е имало хора с наистина много тежки съдби и с много тежки истории. Но това е живота, приятели. Живота продължава. Искам от сърце и душа да ви кажа благодаря ви за гледането и да ви уверя да се пазите, да сте по-внимателни с чужди хора. Защото в крайна сметка не знаем кой стои пред нас и кой стои зад нас. Не познаваме хората. Това е нормално. Именно за тази цел трябва да бъдем предпазливи. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Фая. Долу в описанието ще намерите линк към моят втори YouTube канал и бих се радвал да се абонирате с камбанка. Очаквайте много скоро много нови интересни видеоклипове, които смея да твърдя, че ги няма в България. Чао, приятели! И до скоро!